Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Sábado na balada, a galera começou a dançar e passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar. Como é que é, vai? Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, tema. Sábado na balada, o quê? A galera começou a dançar e passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Eu quero ouvir só vocês agora. Nossa, ai, se eu te pego, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Que delícia, hein? Ai, se eu te pego. Тези 5 години искам сега за 10 минути всеки само вас да замисли колко се е променил и колко е осъзнал, че в този живот първо човек трябва да се бори, да постига това, което иска. Второто, да намери точните средства и начини, по които да го постига. Защото всеки си индивидуално, няма точна формула на успех. Аз обичам да казвам така, преди много години го чух, че формулата на успеха и законите е самият успех. Няма точно написано нещо, по което вие ще стигнете до някъде. Тоест, пътя, по който извървите и го постигнете, да, това ви е формулата на успеха. За един може да бъде доста трудна, за други да бъде доста лесна и да го постигне. Така че индивидуално борете се с това, което искате да направите. И както обичам да казвам, знаете и умната. Всеки от вас ще попада в такива ситуации, където наистина ще попада в колективи и ще трябва да се образява с мнение на други, като същевременно затвърждава и утвърждава собственото си мнение. Постарайте се да го постигате, да бъдете всеки правополити. И както казах тук е девиза на нашата училища, първи са първите. Аз ви говоря всички тези неща, защото знам, че вие можете да го направите. Така че подготовката, която имате тук, ви дава този шанс, тази голяма възможност да го направите. Така че искам да ви пожелая успех, добър час. Каквото си пожелаете. С вас по-нататък, както мисля, че и до сега няма да се промени отношенията, аз за 5 години съм мъчил да бъда с вас приятел. Не класен,
не някой там преподавател, приятел, с който вие, когато имате някакъв проблем или нещо, идвате с мен и говорите. Защото приятел е този, който така се доближава до вас, така говори с вас, че да ви предпази от ваши бъдещи грешки. Вещи приятели няма. Има вещи интереси. Това е много важно. Нагаждайте си нещата така, че да си запазвате вашия интерес и същевременно приятели. Ако го постигнете това, значи сте успели. Успеха на класа за 12 клас е 5,45. Най-високият в момента. Вие сте си го постигнали. Аз не се хваля с това. Хвалете се вие. Грамота, шофьор на класа. Пожелавам ти безаварийно шофиране, както на пътя, така и по пътя към успех. Така, Вероника. Много добра отличничка, ще ви кажа цвинци. Грамота. Извинявам се. Мисъчувствие. Пожелая да продължава да се забавлява, но да стане все по-отговорна. Защото 2 + 2 е 4, нали беше? А? 2 + 2 е 4. Не е за годината. Така, Виктория Тодорова. Вики го няма, има работа. Кандидат отличничката, за която много малко ни стигна на 12 клас. И грамота, най-хубавият ден от твоето учение в живота е сега, абитуриент. Това е твоята вечер, когато ще полееш с радост и едновременно стъга всички хубави години, които си прекарал в учение. Пожелавам ти да имаш по-добре бъдеще, да поливаш своите успехи и да бъдеш истински щастлив. Така, Вики Георгиев. Пълна отличничка за 12 клас. И грамота мис усмивка, разбира се. Така, желание да посреща всяка трудност усмивка и да я премини като цяло. Габи. Също отличничка за 12 клас. Така. За грамота няма да я прочита много. Само ще прочита, че грамотата е за веселяк номер 1. Така. И четем успехи в бранша и чупки в ханша. Ето чупките за вас. Гошо! Много добър успех. За 12 клас нещо отлично се е. И грамота, ето се заменя става. Краснописец на класа. Да му даме маркера да се напиши името. Вижте, за постигнати отлични резултати в часовете по писане. Някой няма да обрат с така, Диляна.
Тук ме изненадахте. Той може една. Така ли? Да. Еми, що те пише тук? Аз ще прочета само едното име. Така, само да кажа отличничка за 12-ти клас. Грамота, двойка номер 1, тя си знае с кого. Сега да не се объркаме нещо. Все пак е от наша клас момчето, наше момче. Така, свободане пламен в любовта, а то ти трябва като клетва да го дадеш. Мъдрост и търпеливост в тежки моменти, чаша преливаща с уважение, нежност и желание. Други си създания да си ги чете само. Така, Драгомира, излезе с песен. Така, някакви думи, също отличничка на класа, 12 клас. Искам да кажа, че тя се приходи доста тежки моменти, но въпреки това прояви огромно желание, успя да се всичко. И грамота, певица на класа. Желание да продължава същия дух и да покори всички сцени и да полиш много сърца. Елена! Искам да кажа за Елена две неща. Човек, който много може и който на моменти много може да би заговорил. Само на моменти? Да. Само на моменти. И така. Няма. Не пред камерата. Така. Това е диплома и се дава за обещание, че повече да учи, повече да работи. Лева, ти не е за тебе. Да, объркай се. И... Нататък или удобно да се четя? Да, много да си го прочете сама. Ще си го, ама не го спазва. Нали? Да. Иваило. Да не е викавам нищо от класа, с което в 8 клас най-трудно свикнах с името. Когато науча, че... Човек, който, как да ви кажа, има възможности, но трябва да сега не желая. Така, и също грамота. Грамота на Людмила Русева за фен номер 1. Този човек живее в ритъма на танца. Нататък си го допочетете. Защото става сериозно за камерата. Ивайло. За Ивайло, 12-ти клас, какво да приемам? Човек, който знаеше какво иска да постигне и го постигна накрая вече както трябва. Човек, който представи освен училището, най-напред представи себе си. Участва на олимпиади, беше капитан на националния отбор по география. И 12-ти клас, както знаете, на националната олимпиада, 8 място и прием в Софийския университет. Браво! Само до момент да се върна. Преди, когато ви казах за успеха, ви казах на всеки е различно. Ето, видяхте един път към успеха. Как се прави? Значи не с, както всички бяха предварителни изпити и така и така. Той си избра друг път, но го постигна. Ето това ви казвам. Избирате, тръгвате, го правите. Браво,
Грамота за него, гордостта на класа. Пожелаваме все така, любознателен и да постигаш всички успехи. Така, хора, айде моля малко по-бързо. Човека, който беше пчеличката на класа. Каквото имаше, все тя беше виновна и сега тя беше шива. Аз също имам така. Грамота, отговорник на класа. Пожелаваме все така подобна и отговорна. И искам да се взема довиждане с един прекрасен клас. няма да плачем. Прекрасна беше срещата ми с вас. Благодаря за всеки един момент прекаран с вас. Благодаря ви. Благодаря ви, че ме срещате. Така, и другото, което искам да кажа, че това е ученичката, която от 9 до 12 клас е абсолютно пълно. Така, Любка. Също асистентката на званието на училището, разбира се. И грамота. Дискомания. Тук нататък живота не е само за вълнение. Влизаш в здоровия живот, като някой пожелавам да успееш. Също отлични по класа. Добре, Марийка. Така, отличничка. И грамота. Тихо, грамота, няма да го кажа, ама не покисна класа. Така. Пожелание да покажете за вече с любимия клас. Така. Марианка. Така. Отличничка на класа. Човека, който ако имаше работа да се върши, тичаше и върши си цялата. Добре, че Марянка е добре. Браво, Марянка! Грамота за съученик номер 1. И само ще ви чета, когато спечели престижен конкурс, причини. Така, притичва се на помощ на своите съученици по всяко време на контрол. И колко бройки ли са? Мервин? Ученичка, която също има възможности, но накрая малко се отпуска. Вие не говорите сериозни работи, че се разсмеете. И аз не искам да плача, искам да се смеете днес. Така, грамота, принцеса на класа. Красивата принцеса на бала бъди в сърцата на всички. Няма да казвам на това. Диана?